господа, след малко ще ви съобщя официално кой е победител на кошулите. На всички участници, които ще бъдат в натегранията, моля да отидат към началото на пистата, за да се направи списък с участниците. Отидете в началото на трасето. Моля всички, които имат тежковози, да отидат в началото, за да се изтегли жребия и за да се подреди програмата. След малко ще има още по-атрактивна дисциплина, а именно натегляне с дотоварване, разбира се, за да се разбере кой е най-силният кон на днешния празник.